Здравейте, приятели! Днес ще правим giveaway на... Не знам, сега като влезна в Car Parking ще се върна. Ето хора, върнахме се, ще правим giveaway на това Subaru Impreza. 300 коня е. Но сега ще го типосаме и ще се върна. Ето я хора, колата след чип. Можете да я чуете. Ето, ще увеличим звука. Това е колата след нашия чип. Колата стана 500 коня с нашия чип. А тя беше 300. Какво да ви кажа за колата, хора? Колата си е цялата зелена, зелени стъкла, зелени джанти. Хора, обикновена зелена кола, просто чипосана. Чипосани коли рядко могат да се намерят, има гуми, има спирачки. Само чето няма номер, като сега ще сложа номер и ще се върна. Хора, преди да излезна от игра, за да изложа номер, само чуйте пукането. Хора, като сложа номер, се връща. Ето хора, сложихме и номер. Вече колата е зарядна, изрядни джанти. Има си тунинг, интериора. Колата е така. Ето и настройките. Тунингът. Има чип. Има си чип, хора. Нямам повече думи по колата. За giveaway пишете участвам. От мен, чао!